Да кажем нещо за яйцата. Значи за яйцата много хора ги изтрага да си хранят с яйца. Това е останало от едно време, че са опасни, че може да се натровиш, еди какво си, еди що си, но яйцата са много полезни. Примерно в едно яйце се съдържа 7 грама протеин, от които в белтъка има 4 грама, в жълтъка 3, но в жълтъка има 5 грама мазнини. И затова е, примерно, ако се храните на закуска с 4-5 яйца, е добре да прибавите само 2-3 жълтъка към тези яйца. Да не прекаляваме. Да, останалото да са белтъчни, но пък не пречат, нали? Не, изобщо не пречат, защото те също са омеги, помагат да се синтезират в мъжете тестостерон. Това са жизненно важни хормони. Добре, дай ми пример как да подредим белтъчините в деня. Примерно ти как би препоръчал на един обикновен човек, който иска да свали килограми, идва при теб и да ти каже: Радо, например, една програма, хранителна програма. Как би подредил самите белтъчини в ежедневието? Примерно, аз си препоръчвам на всички така да правят: закусват яйца. Яйцата се усвояват много бързо, лесни са за приготвяне. Достъпни са навсякъде ги има. Достъпни са навсякъде ги има. И да речем закуската е с яйца. На обяд да си хранят с нещо, примерно пилешко или телешко. След обяд могат да направят много хранено с пилешко, по-леко месо. И за вечер последно хранене, да речем, да е рибата. Да, риба. А и за изварата нещо да кажеш? Ами за изварата аз, примерно, има периоди, в които я ям, но накрая вече е изключвам, защото в нея има лактоза. А лактозата е прост въглехидрат. И също така трудно се намира хубава извара по търговските мрежи. Сега веднага ще ми зададат въпрос: киселите млека, какво ще кажеш за тях? Млечните продукти. Нали, изварата е към млечен продукт, но там е по-изчистен вариант, но самите млечни продукти. Значи лично аз обичам да ям кисели млека, когато съм на диета. На закуска ги вкарвам по едно кисело мляко, но зависи от хората пак, да казваме. За какъв режим ще ги поставим? Зависи от хранителния режим, зависи от типа телосложение. Примерно при жените, когато ядат мляко, се образува много целулит. Заради лактозата пак. Да, точно заради лактозата. И това са строго индивидуални. Значи до някъде мога да кажем, че мога да ги забраним сирената и кашкавалите, защото са много мазни. До някъде може, да. Зависи от периода, в който се намирате, зависи от телосложението, както и какви са целите, какви цели си поставяте. Ако сте състезател, тия неща трябва да се забравят поне за 3 месеца. Иначе за обикновените хора бих ги посъветвал да имат един ден в седмицата, в който да могат да си хапват такива неща. Значи казахме какво трябва да се ядат от белтъчните храни, а какво не трябва да се ядат. Примерно, защото някой ме пита: може ли да ям кремвирш или може ли да ям някакъв салам, нали? Кажи две думички за тях, защо не може? Ами значи кремвирши, салами, колбаси, не е хубаво се яде в тях, значи в тях има много консерванти. Второ, всички знаем, че в кремвир ще се слага еди какво се еди, що си, изкуствени неща, които нямат никаква хранителна стойност. Да речем, в някои колбаси се слага соя. Ако има соя, е добре, защото тя си е чист протеин. Може да е растителен, но е чист протеин. И ако искате да пазите диета и да имате резултати, трябва да избягвате салами и такива храни. Добре, мерси за белтъчините. Сега ще изгледаме втората част от репортажа. Въглехидратите са много голям ключов фактор в здравословното хранене и свалянето на излишни килограми. Източниците на въглехидрати са много, но ние подбираме 2-3 вида източника, които са най-полезни за нас. Един от тях е ориза. Количеството въглехидрати, промяната на количеството въглехидрати ни помага да постигнем желаната фигура. Препоръчително да се приема бял ориз. От него има разновидности, няма значение, но основно приема да бъде от бял ориз. Кафевия ориз по-бавно се усвоява, затова него го оставяме в други ситуации, при други хранителни режими. Когато нямате възможност да си приготвяте ориза, има варианти, както обясним преди малко с рибата. Когато е охладена рибата и нямате време да приготвите, може да приемате консервирана риба. Така и с ориза, когато нямате време да приготвите ориза, може да приемате оризови питки. Има различни видове с сол, без сол, с добавени като с царевица или пшеничени. Те са много здравословни. Хубавото е при тях, че много грамажа е определен и мога да се ориентирате много лесно колко количество оризови питки да приемате. Тук виждаме също и сурови ядки, които също са много полезни за
такива цели, като сваляне на излишни килограми, приема на сурови ядки в малко количество в правилното време е от полза да си набавяме ценни вещества и да поддържаме добра фигура. Другият източник на въглехидрати са увесените ядки. Приема на увесени ядки в диетата е желателно да са финни увесени ядки. Трябва да минат малка термична обработка, в смисъл да се полеят с вряла вода или да се сготвят с яйцата евентуално. Колкото по-чисти са увесените ядки, в смисъл да не са с плодове и семена, толкова е по-добре. Другите хранителни вещества са мазнините, които са важна част от правилното хранене. За препоръчване е да приемаме зехтин до 50 грама на ден, поляти върху салатата. Ще са много полезни за усвояването на редица вещества. Приема на зехтин е доказано в науката, че е много здравословно за поддържането на ниско телесно тегло и на нисък холестерол в тялото. Другата част от здравословното хранене е приема на плодове и зеленчуци. При зеленчуците почти нямаме ограничения. Повечето зеленчуци са подходящи за прием. За препоръка да са пресни зеленчуци, да не са замразени. Може да се правят всякакви видове салати сезонни. Това е важен фактор, защото зимата да ядеме домати малко не звучи логично. Комбинациите на салатите вече в зависимост от вашия вкус как ще бъдат. Може, както го коментирахме отдеве, да се използва зехтина, да се използва също балсамов оцет или лимон. Да се вкусяват салатите по избор. И препоръчително да бъдат, както казахме преди малко, да бъдат пресни сезонни зеленчуци. При зеленчуците нямаме много ограничения за приема, обаче при плодовете нещата стоят по различен начин, защото повечето плодове съдържат по-добра захар, която пречи за свалянето на излишни килограми. От плодовете имаме избор. Може да приемаме авокадо, което може да си го слагаме на салатите, много подходящ плод. Кивито също е подходящ плод за прием. Естествено трябва да бъдат в ограничени количества, както и грейпфрута. Грейпфрута съдържа фитохимикали, които подпомагат горенето на мазнините. За съжаление при плодовете избора не е много малък. Лимона го броиме като зеленчук, защото го консумираме с салатите, но въпреки че е плод. Комбинацията на тези плодове в ограничени количества могат да ни помогнат да намалим желанието към сладки и сладки храни. Изгледахме втората част от репортажа, в която видяхме въглехидрати и мазнини и зеленчуци. Въглехидратите са основно ориз и увесени ядки и картофи. Какво ще кажеш за ориза? Значи, аз лично предпочитам ориза. 100 грама ориз има 80 грама въглехидрати. Лесно се приготвя, бързо се усвояват, няма излишни нещастията, както при други храни. И за предпочитане ориза. А пак като белтъчните, като да питах преди малко, те са различни видове въглехидрати. Как ги би подредил в женевето, като за закуска, обяд, след обед, вечер, самите въглехидрати? Ами за закуска аз лично предпочитам увесени ядки, защото в тях има повече фибри и помагат за работенето за правилната работа на стомаха. За обяд предпочитам ориз, защото е високо енергиен, дава ти сила за останалата част през деня. И да речем, ако последното хранене за деня също включва въглехидрат, също предпочитам да е ориз. Както казах на репортажа, какво ще кажеш за оризовките? Защото те са пак вариант. Да, оризовките са добър вариант. Пробвал ли си ги? Пробвал съм ги лично, постоянно ги използвам. Значи много лесно там мога да следиш грамажа, защото те са в пакети, едно оризово блокче, мисля, че е около 10 грама. И мога да следи всеки човек приема на въглехидрати през деня. А картофи приемаш ли като източник на храна? Не, картофи аз лично ги отбягвам. Първо, защото има много малко съдържание на въглехидрати в тях. Много са богати на нечасте и много ме раздуват на стомаха. Да, запушвате. Тежка храна е, да. А има и сладки картофи тях? Има и сладки картофи, те са много вкусни, но в България, за съжаление, са много скъпи. И са трудно достъпни. Да речем 1 кг картофи е 5-6 лева, те са 2 картофи. И не е добър вариант.